Здравейте, с мен. Вие гледате моя канал. Знам, че човече минава. Иначе, сега ще ви покажа моите нови придобивки. И не чак толкова нови, но все пак това ще ви покажа. Ако искате да видите моите нови придобивки, останете с мен. И така, върнахме се. Така, моите нови придобивки ще започна от козметиката. Искам да кажа гримове, които се купуват. Някои ще обясня, че някои не са отскоро, но пак. Не, пак не са купуват. Така, започваме с първото, което е крем на Nivea. И той струва 3,30 в голямата опаковка. Това е вече нов. Ползвала съм го. Сутрин да изкрем не мога. Второто е ето този в гланс, който имам. Той е в червен нюанс и е на Avon Color Train. Да, така. Ето червен. Хареса ми този, много ми хареса този оттенък на цвета, който използвам. Така. Следващата част от грима е моята очна линия. Тя е на Impala, отново на Nivea. Ясно Nivea положи. На Avon, съжалявам, ще бърка. Тя е така. Да. И съм много доволна с нея. Следващото е Spiral Vermi. Чакаме брат. Не знам дали виждате нещо чак. Да, нека. Тя е на Oriflame. И вижте, че четката е много по-различна от тези спирали, които са с дебела четка. Аз съм си взела тънка. Имам още една спирала, същата е. Само че е розово, пък тази е червена. Но едни и същи цвет, само че тази е с по-малка. Искам да кажа, че едната използвам повече, тази. Тази все още не съм използвала много. Къде сте? Да. Взела съм си мокри къстички, 72 броя, които не знаем цената. Вече 71 къстички. Ето. Много са добри. Миришат божествено. Да. И последният продукт е почистваща вода. Така. Може би сте виждали, тя се казва All Over Makeup Remove от Oriflame. Ето тук пише. Тук пише Oriflame. А тук вече само много може да не вижда. Тя е лилава вода. И по-точно вода, която почиства грима и лицето от недостатъци. Така, придобивките ми за косата е
само едно нещо, което е лак за коса, който е 2,20. И е на Higher Repair Magnati. Nail for Professional. Spray. Това е B5 Pro витамин. Значи този има витамини в него. Искам да кажа, когато, примерно, натипираме или я накъдреме така, има кадрила без маша, друг път ще се обяснявам. Или ако остане време, ще го обясня в клипа. Когато я напръскаш и остава дълго време, 24 часа, и е 40 мл. Така. Следващото нещо от купените ми работи са парфюми и дезодоранти. Има два дезодоранта и един парфюм, но парфюм и дезодорант има един в комплекс и един отделен дезодорант. Първият отделен дезодорант е 3,60. Взех го от Jumbo. Много хубав. Oil Flower 8 по 4. 4 по 8, вярно. И е много добър. Много съм впечатлена от него. И така. Така, следващото е ето тази опаковка на Playboy Super. Всъщност той ми е подарък от Леля Мен. Но може да сте го виждали в един клип, който направих. Така. Ето това дезодоранта. Отново прекрасен аромат. А парфюма още по-божествен, защото е... Я знам. Ето това е парфюма. Има само зайче. Нищо друго и ароматът му отново е много добър. Много съм впечатлена. Следващото е козметичното ми куфърче. Да. Така. Това бяха всички работи, но сега съм донесла моето козметично мистерче. Ще му кажа, там има всякакви гримове. Сега ще ви покажа някои от тях, защото е пълно. И ще ви покажа някои от тях. Това е сенки на Avon. Много са добри. Мен лично много ми харесват. Така. Имам един парфюм. Precision Dance. От ясно. Вече не помня. Така, няколко червила. Така, значи първото червило е червено. Много хубав цвят. Мирише хубаво. Сега ще ви демонстрирам. Взема бокал. Колкото знам, това червило е много яко.
ще остане с него, някакви цените. Съм баш толкова. И да, това е номер 8. Виждате. Да, 3. После идва още един хубав червил. Маме ми не харесва, защото той е на майка ми. Но... Нали? Те има още едно. Съвсем червени червила съм си купувала. Тук има още едно. Което е прасовен цвят, как така. Той е единственият Oriflame номер 07 но 11-12. Така, следващото червило... Опа, не за да го спална капачка и това. Окей. Пускам се ги. Добре, то май не може да канам червило също. След това сега ще сложа крем и здраве против кожни раздразнения. Синков оксид. И струва 1 литър, както виждате. Имам новичко за видео. Това не знам какво е наистина на майка ми. Не казва какво е. Ето разликата при спрялата. Вие видяхте миналия път каква беше тази. Вижте, ето тази с по-дебели косми на чипката. Съжалявам, че така употребявам думата косми, но нищо. Значи това е очна линия на Avon. И съм слагала как вие да чакайте. Виждате нещо, чакайте. И е много добра. После ще се пробвам да сложа. Имам тук някакво за буклука. Някакъв лилав гланс. Гъбичка. Още на червил. Което да го пречитам. Това беше. Надявам се да ви е харесал клипа. Друг път ще ви разправям, защото май съм го отнела повече от 15 минути да гледате това и повече, не знам, но коментирайте, абонирайте се за мен и нищо не.